Всички ние се стремим да подобрим условията си на живот, но не желаем да подобрим себе си, и за това оставаме без изходица. Книгата Мислящият човек от Джеймс Алън разкрива философията на човека, който се свързва с своите мисли, и така действията му съответстват на тях. Авторът споделя: Тялото е слуга на ума, то се подчинява на неговите команди, независимо дали са зададени умишлено или машинално. Под влиянието на нездрави мисли тялото бързо се разболява и изпада в разруха. Под действието на радостни и красиви мисли се подмладява и разкрасява. Джеймс Алън отваря съзнанието ни с тази книга, дава ни знания, които да ни помогнат да се справим с трудностите в живота ни. И за финал ще ви прочета моя любима мисъл. Ние започваме да се чувстваме щастливи, здрави и благоденстващи едва след като престанем да се вайкаме и ругаем и когато започнем да търсим скритата справедливост, която управлява живота ни. И докато се учим да настройваме умовете си към този регулиращ фактор, преставаме да обвиняваме другите, че са причина за състоянието ни и се изграждаме с силни и здравословни мисли. Преставаме да роптаем срещу обстоятелствата и започваме да ги използваме като средство за постигане на по-бърз напредък и за откриване на скритите сили и възможности в нас.